останали там нещо забравили при тебе? Звъннаха ли ти? Добре. Защото не знаех, може да си минал тук за той. Добре. Да. Само чупата я прави от скорост. Супер! Кажи сега, разкажи къде хорихме. Виж какво става тук? Кажи къде хорихме сега. Малко места има за гледане. По телефона дет ти дига, кажи сега. Не дига. Аз само карам, не фърлям. Следващия път ще го поставя вкъщи. Виж, има и страх от кола ли ще дори. Днеска един кой ще да го направим до сутринта. Катико ли? Да. Катико един ще да го направим. Ето и не сме засетили, значи. Ти като секретарка ще дигаш, ще обясняваш. Не, тук има едно пушче. Ще не ми се занимава с тебе и аз ще С каската сами не мога да... Той не мога да сложи на окото. И отварям, искам да ми се говори тя. на майка и ти сега. Да, ти с каска, да. Я слушай каската Ето сега. щупения. Николай, Чакай да ти дам ли сега един телефон да говориш? Я погледни, Ники тук направи пак, бе. Щупен. Ники, какво стана пак, бе? Разчекнал са. Добър ден, кажете какво правите? Слава! Какво ще правиш, бе? Помощ? Кормилната читанга. Да. Ще се оправиш ли? Ей! Да дойда с платформата да я натварям. Еми дай ела да си я вземеш. Ники! Ние сме тук на парка, бе! Да ближа! Хубаво не, сега това товарим, какво не може да правим? Ти как ще я прибираш? Ще видим. Ти учумен как дори? Това на ход. Ами с този Land Cruiser. Ще се прибереш конета и срам. Ами виж какво? Сега варианти са няколко. Тук има платформа да те закара до Шумен или от някой Шумен да дойде ти гъщи. Аз от тук в Балчик нямам човек с платформа. Да? И към Балчик ли ще ходиш? Аз там искам по принцип. А искаш да те закараме до Балчик? Не знам, че за какво да правя. Тя върви и спира. Направо се едно ще вземе. Добре, дай тук в дясно пари, да не е те на кръглото. И да го вземе, кой ще прави колата му щупена? И сега ще я фърля до Шумен, бе, колко и то. Добре, дай там ще видим, дай там. Това е много хубаво, че номера загуби на трябва, намерихме му номера. Не бе, може да такова, неговата кола да я карам на платформата до Шумен, тъз да я караш на ход, пък на Шумен ще се надварям, ако... Няма никакви грижи, бе. Не ми се карат тези голи малко, ама... Да, ми ще го измислям. Кажи нещо на публиката сега, къде си? А? Къде си? Къде си? В Албена на море. Да. На колко години си сега? На 8. На 8 години. И коя година сме сега? 2011. Браво. Аз още не знам коя година сме, те свърши. Хайде, спирам филма. Айде сега да гледам да видим.